знаем, че днес едно от бъдещите събития, които интересуваха нас медиите, беше пресконференцията на депутата от Продължаваме промяната Радостин Василев. Така той хвърли бомбата още вчера, че ще пусне записи, уличаващи неговите съпартийци. Доста интересна тема. Повечето медии всъщност бяха на събитието. Вие обаче не сте успели да влезете. Разкажете ни защо, какво стана? Именно и на мен стана интересно. Вчера знам, че има такава пресконференция. Исках да направя даже реклама на Радостин Василев. Да видим кои са тези записи, неговата дейност, какво е направил, какво е сътворил. Но той ще напуска Продължаваме промяната, така разбрах, така каза, поне това, което чух през конференция, защото не бях допуснат. Но някои от приемите на Продължаваме промяната Радостин Василев не ги е забравил. Ето тези хора, Продължаваме промяната, и тук е стаята, и на ДСБ, другата стая, те, повечето хора знаят, че ме изгониха от една пресконференция, не ме напуснаха в централата на ДСБ на Карнеградска. Бях избутан със сила. Тук не приложиха някой, кой знае каква сила, но не ме допуснаха на пресконференцията. Радостин Василев продължава да действа с приемите на промяната и на ДБ. И по този начин да се държи, да не допуска медии, които задават неудобни въпроси. Щял да прави явно нова партия или движение или нещо такова, но ако така ще прави, това ще е партията му, ще цензурира медиите още от самото начало. Не смятам, че ще има голям успех като цяло, нито ще влезе в парламент, нито ще вземе субсидия. Може би това е целта. Но исках да го попитам за тези записи и малко повече информация, да може и някой друг неудобен въпрос да му задам. Новата партия или движение, от кой се финансира, от какви олигарси, бизнесмен, да каже. Не знам дали е така, просто да го питам. След това го изчаках на стълбите да го питам и той каза, че не иска да ми отговаря на въпроса. Значи той е пратил тези хора, които са от неговото движение, но се държаха като мутри, облечени в черно, ето така бяха се изпъчили, блъскат ме, удрят. Ето така, не е удрят с физическа сила някаква голяма, но някакви движения правят, за да не мога да мина и да вляза. Просто питах как се казват, не си казват имената. След 10-15 въпроса ми казаха, че е били от движението на Радостин Василев. Той не се ли аргументира защо не иска да ви допусне до събитието? Все пак до някъде е работата на журналистите понякога, когато се налага, да задават и неудобни въпроси, не само удобните. Да, не, даже каза и пред другите медии, че не искал докато съм аз там да дава някакви изявления, да отговаря на въпроси, а защото той ме съ... После вече каза, но даже не беше точно като аргумент, но просто спомена, че той ме съдил. Аз казах, че това е лъжа, защото нямам никакво дело към мен и така нататък. За един мой репортаж става въпрос. Този репортаж съм цитирал източници и така нататък. Няма как да ме осъди. Той знае точно това, ако дори е малко от определението юрист, което той си, сам си вкарва. Не знам да има спечелено дело като юрист, това е друг въпрос. Може и да има, но аз поне не знам такова. Мина през някои партии Радостин Василев. Трябваше да отговори, предател ли е, защото знам, че се отцепи от ИТН, преди това е бил при Александър Антонов, след това при БП, сега той ще прави партия. Това знам, че политика се нарича хамелеонство. Така че не знам, трябва да отговори на тези въпроси. Чувства ли се предател? Какво за него да се предател? Взема ли пари сега от някого или някакво влияние, за да се отцепва, или пък наистина следва някакви негови идеали? Не знам, но те трябва да отговоря на тези въпроси. Какъв е формата на рубриките, които вие водите? Случва ли се друг път да не ви допускат до събития? Може би 2-3 пъти се случва, когато да ме допускат. Ето сега, когато Продължаваме промяната и ДБ, след изборите даха пресконференция. И сега ще се помисля, още един път от ДБ не ме допуснаха на пресконференция, която трябваше да решат дали ще направят коалиция с ПП. Това беше преди изборите. И за друго събитие в момента не мога... сещам се още едно. Николай Бариков, България без цензура, преди 7-8 години имаше събитие във Варна, в фестивалния и конгресен център, и тогава не ме допуснаха на негови охрани на... Не знам, че на партия, мисля, че на България без цензура беше. Значи това са 4 събития, може би, с днешното и двете, които бяха малко преди и след изборите на ДБ.